Обичах я като нищо друго на света. Този ден 1000 души бяха погубени. Исках да умра заедно с тях. Вместо това някой там горе ме задължи да се върна. В началото не разбирах някои знаци и букви. Не знаех как се появяват лицата на хората, които ме гледаха от хартията. Трябваше да се справя с тях един по един, в реда, в който се появяваха в дневника ми. Промених се. Изкривих се. Превърнах се в нещо друго. Справих се с 999 души. И днес остана само един. Толкова важен, колкото и останалите. А за мен той беше много повече. Извиняй, ще ме оставиш ли? Последният. Номер 1000. Кой си ти?